хора! Здравейте хора, както виждате, днес играем Pixel Gun 3D. Да отворим честа. Така... Джемове 3. Да ги дадем да го отворим пак. Колко пари? 5 койна, добре. Така, да си вземем нова броня. Не мога. Да, съм зажалел. 17. Какво? Какво викаш? Така, напишете в коментарите кой от тези два хиляди по-хороши. Юни или Мегарод. Така, ще играем. Съжалявам, вчера нямаше клип, защото беше празник. Надявам се, че сте си изкарали весело на празниците. Хайде. Този клип накрая ще стане 15 минути. Като знам, че някой качи по 5 часа, по 1 час клип. Ми се говори. 6 на 2 доре. Както виждате, не съм вече нуб. Купил съм си нови неща. Това не е купено, това е го паднах от чест. Аз не съм снимал много. Не снимам много често на Pixel Gun. Затова не знаете колко съм силен. Така. Кой му би? Кой знам? Ема тук катава мен! Менки, бенка, вешо, хела, мето, кала. Чао, Никича! На кича една. Тиха. Ма тук някакъв не видим. Вземе тук, това. Да излитаме. Къде? Сега ме на бомбата. И така сме тук. What is that, a player? He's behind me. Step off! Step. Не. Степ. Хей, хайде де! 3 часа мото целя, хайде! Така. Там се не види. Тук да сложим една бомба диамант. Не, бързо. Да направя на тайма. Ама има нещо. 30 ей, последния момент. Както видите, съм силвър купа, не ми дреме. Здравявам, Гарден. Може рандом да сложим, ама... Не искам. Сега ще ми се падне някой тъп мап. Как да ми това правим? 11 кила. Добре ли сте с главата? Тя не се напра с главата! И презаредим. Сетваме си мобито. Там. Да! Кой? Кой това бе? Golden friend. Аз имам такъв. Но имам нещо по-силно. 10 кила!
Wow, what? What the Pino, calababamba, calabitu, panya. Pana. Влизаме в арморито. Това ще го оставим така. Вот. Не. Вземем силта. И има това. Така, тишина! Тихо, бе, тихо, бе! Съжалявам, хора, майка ми бавно си говорят, за това е така. О, защо ти е чак там? Там? Хайде. Тут как качай. Ты, гаден. Гадов. Не, да не ти посмял. No. Кой го прави? Ще ти щепат стиклата, Презаредим бързо, прехареждай. Бързо така. Бързо. Джъм. Вау! Гади, тук не съм бил. Ох. Едно блокче до смъртта. Не стигна до там, защо не стигна? Хайде, бе! Хайде, бързо! Ето един тук! Лук! Умри! Хайде, бе! Това е много тъпо хора. Тук, уйте. Много малко кучени. Да се има такъв някак. Не знам, хора, малко съм стигнал. Това... What the hell? Какво то? Какво казва? Почита. Пишете в коментарите, играете ли тази игра или пък не. Трем, тук малко. Той не бомба. О, пак ли ти, бе? Пак ли? О, пак ме убиха. Да, но се не види. Къде са на бомбата? Много вторничко. Да, бе, 31 на 23. Гарната ли? Човек. Добре, хора, надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така... просто ще